Аз съм много добре с промяната. При мен много бързо се променят нещата. Горе-долу 2 часа преди стана журналист, не знаех, че ще стана. След това пък много бързо трябваше да се оженя. Мисъл, 2 дена преди това пак не знаех. И горе-долу 2 дена преди да вляза в винния бизнес, пак не знаех, че ще вляза в винния бизнес. И горе-долу 1 ден преди да изляза от издателски, пак не знаех. Обаче, най-голямата ми промяна беше като ме сполетя любовта към земеделието, защото никога не съм го обичал. Пресичахме товарната гара с баба ми едно време, бях много малък и минахме под вагоните. И просто се чудех, този вагон ще вземе да тръгне, ще ни направи там на кюфтета. След това отивахме на лозето и там беше една ужасна скука. Просто го мразех, но наистина. Обаче след това разбрах, що го мразя. Причината е в монотонността, това е в монокултурността. Да отглеждаш една култура, представете си една гора, в която има само горски ягоди. Това е най-голямата простотия възможна на света и мисля, че я няма. И всъщност... Моля? А, да. Аз защото работя с двете. Има обаче и друг модел, който е много по-добър, много по-предизвикателен, много по-забавен, много по-възбуждащ и много по-задоволяващ. И той е поликултурното земеделие. Това е гората. Това е стабилна система, която пак е гората, но е самобалансираща се и самовъзпроизвеждаща се. В нея няма отпадък, много по-интелектуално интересна е и много по-разнообразна, съответно икономически стабилна, което принципно на доста хора не се харесва. Това го има навсякъде в света. Има един гений, Сеф Хопцер, който има високопланинска ферма в Алпите, включително гледа лимони на 1200 метра. Не ме питайте как. Джо Салатин, моят Георги Димитров, моят вожди учител. Том Франсен, който гледа пасишни прасета и много, много, много други. На какво трябва да отговаря умната ферма? Едното нещо, че не трябва да се борим с природата. Значи, природата все пак е на няколко милиона години, ние сме на максимум и в най-добрия случай 100. Така че няма смисъл. Опазването на почвата е най-най-най-важното нещо, което трябва да правим като земеделци. Ако убием почвата, след това сме абонирани за химиците и за железарите и сме абсолютни роби на доставчиците си. Ще ви покажа какво е електропастир, любимо устройство. Ротацията на пасищата, т.е. да местиш животните, е ключово, така както се случва в гората. Никой животно не пасе по 2 дена на едно място, защото ще го изядат междувременно. Орането е най-голямата простотия, която може да се случи на земята. Т.е. като видите гледка на изорани поля, все едно виждате димящи комини, както бяха на дволевките на време. Другите неща, които са пак в основата на умното фермерство, не трябва да мирише, трябва да е приятно, трябва да е весело, трябва да е забавно, трябва да е чисто, трябва да има слънце. Концентрационните лагери, той има много преди това ме апострофира, че на надзирателите се харесват. Според мен на някои надзиратели не се харесват, но със сигурност на те, които са вътре, не им се харесват. С симбиозата можем да пестим много ресурси. И сега ще ви направя една виртуална разходка в нашата ферма. Започваме с Мимо, който току-що е победил Петела. Трябва да ви кажа, че е доста врагом от не. Кравата. Всички знаем какво е кравата, обаче кравата, освен всичко друго, произвежда по 25 кг лайна на ден, което е супер важно за всички нас. Защото това е маята за компоста, това е храната за растенията и това е оттам тръгва всичко. Отделно, малко хора знаят, че като пасе кравата, тя дърпа и размъртва почвата, аерира и стимулира растежа на тревата. Има един южноафриканец, Алан Сейвари, който бил овец на глави, като преследвал главите и установява, че там, където има животни, има по-голяма растителност, отколкото там, където няма животни. Животните са ключови. Това е електропастира. Една лента, по която течат 6-9 хиляди волта ток с много нисък ампераж.
И много неприятно напипане, нещо като те сърдечните масажи. Кравата като... 2-3 дена е трябва на кравата да се научи и само се чува, ако докосне, само се чува едно чат и виждаш 500 кг как се връщат назад и въобще не искат да мислят за тая лента. Обаче появява се проблема, какво прави с мухите на пасищата, защото нали, кравите сърват, мухите снасят яйца вътре, там е топло и хубаво и излизат ларви горе-долу след 3 дена. И решението е кокошката. Кокошката дезинфекцира едното, тя го разпръсква и го инкорпорира в почвата и е изключително голям помощник за след кравата. Това е Джоел Салатин, не съм аз. И имаме една нахранена кокошка, имаме едно добре натурено пасище и няма мухи. Иначе трябва да платя на някой да ходи да маха лайната от ливадата. Как обаче използваме, как следиме кравите с кокошките, имаме мобилен курник, в случая това е... Това е с кокошки. Има и малко пуйки вътре, но кокошките са основните. 20 кокошки, които следват 10 на крави, перфектно. Малко ни беше трудно да го тикаме в началото, но после се оправихме. И така следваме кравите. Когато дойде зима, няма трева, кравите трябва да ги преберем и вече се приближаваме към хамалогията, си мислите вие. Обаче няма хамалогия, защото дебелата постеля от дървесина, която постилваме под кравите, улавя азота и го задържа. И всъщност в една истинска, нормална, добра кравеферма не трябва да мирише. Защото когато мириш, това е азот, който се изпарява. Значи, адски е тъпо да губиш азот, а в същото време да отидеш до селскостопанската аптека и да си купиш азот, за да натуряваш. И всъщност така арестуваме, така задържаме азота. Това е кравата Марта с току-що родината си дъщеря Примера. Компоста. Компост, между другото, идва от компондере, от композиран. Това е, да правиш компост е по-скоро арт, по-скоро изкуство. Иван трябва да обясни после, може би, но то е, все едно правите хляб. Слагате малко от това, вода, месите и така всъщност растителните отпадъци се преобразуват в храна, която е годна за растенията. Тук най-накрая Европа е направила нещо по-щогоде читаво, сър Алберт Хауърд, който отишъл в Индия в началото на 20 век да учи индийците на химическо земеделие и се върнал научен на биологично земеделие. Той всъщност вкарва в Европа концепцията за компоста с неговия индор процес за компостиране. Той ни измива малко срама за сега. В компоста слагаме постелята на кравите, слагаме всичко органично, което е имаме като отпадък. И след това, това са компостни купове, които са в Дамяница. Тук има абсолютно всичко органично, плюс, както казах, отпадъка от кравите. Компостът минава през 3 фази, много интересно. Той действително се държи като хляб. В първата фаза той се нагрява до 50-60 градуса. Не може да си пъхнете ръката вътре. Това е термофилната фаза, при която се разпадат растителните отпадъци, растителните частици вътре. Идват гъбите, много интересно това. Намаляват температурата, идват гъбите, които подготвят вече, изяждат въглехидрати, мазнини и така нататък. И идва момента на червеите. И това е наистина уникален работник. Червей яде 4 до 6 пъти теглоци на ден, абсолютно неуморно. Горе на 3 месеца си удвоява броя, т.е. ако почнете с 1000 червей, завършвате си 1 милион края на годината. Има супер як пенсионен план. Това са легла на червей, по този начин след това фърляме там компоста. Защото ние като бираме лозята, да кажем, ние взимаме храна от почвата и трябва да я върнем. Иначе не може само да взимаш. Те може има...
правим, всъщност биохумуса, който е хумуса от черви, е много изключително мощен и това е, така се оплодотворяваме на нашите лузя. Това са една зимна снимка на лузя. Другият инструмент в умното фермерство е покривната култура. Това е смес от зърнена култура плюс бобово. По този начин интелигентно орем. Защото корените на зърнената култура навлиза надолу, тя разорава, разрохва и вкарва кислород. И след това, май месец, това нещо го посяваме, остава като, вече като зелен тор. Почвата ни е разрокана и е с много по-добър дренаж, отколкото ако вкараме един танк или трактор или каквото искате. Друг много сериозен играч в нашата ферма е прасето. Аз съм абсолютно влюбен в прасетата. Най-важното е, че то оре е абсолютно безотказно. И ако искате, ако имате някаква такава непрогледна растителност или така, да, просто вкарвате прасето, слагате му един ектов прастир и след това нещо го няма. Отделно яде остатъците, мене винаги много ме бил. И Люба, можеш ли го дигнеш малко звука, извинявай, ще го пусна после пак. Искам да чуем ляс-мляс. Така да, това е грозда, което сме махнали от сортировъчните маси. Не става за вино. Винаги сме го фърли. 10 години сме фърли тонове грозде. Това ми е любимо. Това е как едно прасе яде троско. Троското е най-гавният флевел, който може да се сетите. Чувате ли бляс-мляс? Прасетата много обичат корени. Троското има много развита коренна система. И всъщност... Да. Видяхте. Мита за прасетата, че са мръсни, аз много искам да го развенчая. Сега ще ви покажа постелята на прасетата. Вижте колко е жълта сламата, колко е такава слънчева. Вижте лайна някъде тук. Прасето всъщност не е мръсно. Човека е мръсен, защото го е вкарал в някаква кочина и го е оставил в тази кочина. Това тук е ровът. Е, тук е туалетата. Мерси. Това е природа. Да, това е моят главен агроном, който се подмазва за добре свършена работа. Пак и на прасета пенсионния план не е тежък, но за сметка на това не е лек, но за сметка на това, поне живота е много. Отиваме към бройлерите. Едно терминологично, не после ще го направя, значи Джо Салатин има една книга, която е менюал и която в общи линии според мен ми спести около 4-5 години да се уча как да гледаме бройлери. Основното нещо на нашите бройлери е, че те са на трева. И другото основно нещо, че са на 0-0-0 хормони, антибиотици и така нататък. И е адски лесно, никой не може да ми повярва от професионалните гледачи на бройлери, често казано ми пука. Ето сега как транспортираме бройлерите. Пиленцата от жълтъка могат да издържат 2 дена. Това е малко по-моделен транспорт. След това те отиват на една дебела постеля, пак включил земеделието винаги да има добри дебели постели, това е върху талаш, пак там не мирише. Много интересно, не сменяме постелята, те се якат там през цялото време, когато идва нова партида, просто допълваме с пресен талаш. Правилото ни за допълване на постелята, ако леко ни замирише, хвърляме дървесина и спира да мирише. За да се свързва. В тази постеля всъщност се изгражда постепенно имунитета на пилетата, което е всъщност много антипастьорски, но това е друга тема.
След това отиват в такъв кафе, отиват вече на зелено. Тук са на слънце, дишат чист въздух и пасат трева. Всеки ден или, един или два пъти се мести този кафе, просто на буквално на 3 метра. Веднага бройлерите са на нова трева. Това е все едно всеки ден да им сменяме чершафите. Сеща се, че ако трябва да се чисти колко е гадно и мръсно, това е просто отиваш, теглиш кафеза. И това е. Горе-долу хората ми им отнемат около 10 минути на ден да гледат, да преместят бройлера. Всъщност моето послание през цялото време е, че е много лесно за неделието. Ако не сте го разбрали до сега. И сега най-новият играч, много съм щастлив от нея, това е Марийка. Съвсем скоро дойде. Супер ме изненада, че магарата живее до 50 години. И във Фейсбук една приятелка ме попита, добре, а тя каква роля има? И понеже много така спонтанно и отговорих, директно ви копирам отговора си в Фейсбук. Какво прави магарата? Магарешкия... Магарешкия инат е всъщност чувство за самосъхранение на магарето. Те затова се запъват на мощ, защото просто не му имат доверие, че ще ги издържи. Не е инат просто. Той си е чувство за самосъхранение. Това е моя make love, not war. Сега, днешното земеделие е такова заради това, че химическите заводи, които излизат от войната, са напълно амортизирани. Нали, те, които се произвежда бойно-отровни вещества и торове и така нататък, са си изплатили напълно инвестициите в мирно време. Това, което правят единствено и само да почнат да тровят чрез земеделието земята. Така че, примерно Monsanto, който са един огромен концерт в земеделието, е доставил на палми Agent Orange за Виетнамската война. По този начин стават и тракторите, не? Те са всъщност бившите танкове. От тази гледна точка в това гадното химическото земеделие горе-долу морала, като морала във войните. Малко да се разведрим. Това са три сценки от фермата. Това са две американски пуйки, които в момента са докопвали тая жаба. Така беше между другото цял ден. Аз просто снимах един съвсем кратък отказ от това преследване. Най-накрая пазачите не издържаха и я фърлиха тая жаба, защото никой нямаше спокойствието да изяде на... Това е сина ми, който не можа да в крайна сметка да хване прасетата и каза, е гати бързите прасета. Всъщност, земеделието не е тъпанарско. Ленин го е направил тъпанарско, когато изнесъл, за да стане пролетариат в градовете ватмани или членове на някой конвейер и се индустриализирал. И същия процес е текал и в Америка, който Стайнбек описва. Всъщност, идеята е да има несвободни хора в градовете и да няма свободни хора в село. Това са пак любимите ми прасета. Любо, може ли малко да го дигнеш? Дигнато ли? Интересна истината си намери циската, но малко по-късно, аз трябва да се снимам. Това е,
Тук са ми любимите книги, много се надявам да почнат да, в някакъв момент да почнат да излизат и в България, за да вкараме малко повече знания в индустриалното ни земеделие. Мерси.